Какво ден продължава? Полицаите без банкова тайна за сметки и сейфове. Заглавие, което навярно сте прочели през миналия ден на няколко места. За какво става въпрос? Конкретни промени в закона за кредитните институции са публикувани за обществено обсъждане. Гранична полиция също с достъп до електронната информационна система на БНБ. Пълно, всестранно и обективно разследване. Служителите на МВР ще могат по всяко време да бъдат проверявани от дирекция вътрешна сигурност за наличностите по банковите им сметки, евентуални запори, наличие на сейфове и други. Пак казвам, това са промени, предложения за промени, подложени на обществено обсъждане, публикувани са вече за обществено обсъждане. Решихме обаче да се захванем с темата, заедно с експерта по сигурност в Центъра за изследване на демокрацията, Тихомир Безлов. Здравейте, господин Безлов, добре дошли. Здравейте, добре заварил. Признавам се, изкуших се още като си взехте място тук на масата, да ви попитам какво мислите за тези промени. И вие ги определихте, сега ще ви издам, като екзотични. Защо екзотични, господин Безлов? Въпреки, че и аз имам мнение по въпроса. Така, мисля, че не е нещо радикално и е леко странно. Нали? Чудя се, ако влезем в хипотезата, че има някакъв служител, който нещо неправомерно. Там изкарва едни пари. Дали ще си ги вкара в личната банкова сметка или ще намери друг начин? Значи това беше първи аргумент, нали, който като попитах, нали, бивши и настоящи служители на МВР, какво мислят? Не, защото не и вие като ме поканихте, да. Аз попитах, нали. И те общо взето така беше единодушието, че ти ако си корумпиран, нали, имаш едни такива пенсионни фондове, да ги наречем така, няма да ги държите по налични сметки, нали. Това беше горе-долу отговора, но сега, да, за толкова години, включително и банкери, и такива лихвари банкери, да ги наречем, и те ме изненадаха, че си държат така парите от които това се раздава. Може пък да се намерят и такива. Да, може да не им пука толкова, нали, да, може да. Нали, не ги надценяваме, нали, така, средните хора, които взимат пари за услуги, служебни услуги. Така че, нали, за съжаление, някаква революция радикална по отношение на борбата с корупцията няма да направите с тая екзотична идея. Сега обаче в мотивите към тези текстове всъщност се посочва, ще цитирам, че чрез новите текстове им се осигурява достъп до значима допълнителна информация в помощ на разкриване на престъпления, като се събира и информация за финансови средства, придобити от незаконосъобразна и престъпна дейност, както и по-пълно, всестранно и обективно разследване. Затварям цитат. Еми, някой, като е писал мотивите, трябва нещо да напише, да напише, нали? Като го предлага. Сега, фундаменталният проблем е капацитета на антикорупционната институция. Между другото, вътрешна сигурност има много големи правомощия. Значи, ако сравнявате тази структура в МВР с други структури антикорупционни в други администрации, няма друга структура, която да може да се сравнява с тях. Значи, те имат право на агентури, имат право на специални разузнавателни средства, т.е. имат огромни възможности на практика. И между другото и по света така наречените отдели за вътрешно разследване имат много големи правомощия. Другият проблем е, че между другото българската вътрешна сигурност, тя е подчинена директно на министъра. Тоест отново има много голяма, как кажем, тежест. Но от тук почват и проблемите, защото те в много отношения са политически много уязвими. Това се замисли. И ако ви направи впечатление, едно от нещата, които ми така... Да. Не, някакси хората не го видяха. Примерно едно от нещата, които бившият прокурор, главен прокурор направи, той се опитваше да кадрува в МВР, смени началниците на вътрешна сигурност. Началника, заместник началниците. Замислих се, трябва ли според вас, резонно ли ви се струва, хайде да не казваме трябва или не трябва, особено аз да не го казвам, защото не съм експерт по сигурност, но резонно ли е вътрешна сигурност да бъде под шапката на министъра на вътрешните работи? Точно заради политическата конюнктура. Значи,
Много трудно ще измислите модел, в който да нямате политическо влияние върху толкова силно... Как е в чужбина? Как е в други държави, например? Така ли е? По същия начин? Обикновено зависи от държавата. Нали? Едно е Китай, друго е Съединените щати, трето е европейските държави. Да, с западноевропейска държава. Много е спорно, нали, как точно да решавате проблема. Със сигурност, нали, така, стабилните европейски държави с традиция, там вътрешна сигурност е по-скоро, как да кажем, под контрола на професионалните ръководства на вътрешните министерства. Тоест, министърът се занимава с политически въпроси. Mm-hmm. С политики. Той не се занимава с кой да издига и кой да наказва. А тогава вътрешна сигурност там към кого? Или тя е самостоятелен? Пак зависи, нали, пак уточнява. В Източна Европа, в едно е в Южна Европа. Между другото, Южна Европа и Източна Европа са много подобни на нас. Не знам дали видяхте примерно в Полша какво се случи. Каква промяна на служителите се случи с служби, с високи позиции. Също се случи и у нас обикновено. Като има политическа промяна, вие сменяте точно тези ключови служители. Защото те са ви изключително важни за контрола на институцията. Така че обикновено там, където имате, се опитвате да имате рационално управление, демократично, обикновено се опитвате да с това да се занимават хора-експерти. Нали? С интегритет, с етични хора, приемаме, че са такива. Нали? Включително бивши полицаи и включително експерти, нали, които са в тази област. Връщам се на това, което казахте за големия ресурс, с който разполага вътрешна сигурност. Това означава ли, че тази възможност да си има достъп до, как се казва, електронен регистър на БНБ. До регистрите, да. Да се провери всеки един служител на МВР какво има в сметката си, има ли сейфове и така нататък. Всъщност е капка в морето. Не е нещо, кой знае какво, иначе казано. Да, нали ви казвам, например, при хората, които вътрешно министерство имат достъп до класифицирана информация, те подписват декларация за достъп до техните сметки. Така че, не бих казал, че нещо ще промени това. Нали, по-скоро, нали, интересно е да се види някаква ефективна работа на вътрешна сигурност, защото тези политически сътресения през последните две години направиха впечатление как колко хора бяха махнати от вътрешна сигурност, респективно какви са случаите на вътрешна сигурност, какво разследва, нали, какво се появяваше. Нали. Човек може да сравнява. Така че не мисля, че е нещо, което заслужава внимание. Особено голямо внимание. Между другото, така като гледам медиите, тази тема не я превърнаха в централна. Да, така е. Така е. И въпреки това, на мен лично ми е много интересно как посрещат тази новина служителите на МВР. Вие сте имали възможността неформално да съдирате. Не се впечатлиха особено. Да, сега предполагам да кажем, ако питате профсъюзите, те ще кажат, вие нарушавате така лични права. Ние поканихме, между другото, по темата, но заявиха, че все още не са се достатъчно запознали с въпроса, с тези промени и ще се въздържат от коментар на този етап. В смисъл, спестили са си усилия. Какво, ако погледнем малко по-отгоре на картината и ако приемем, че това, което в момента се предлага като промени, хайде да не го кажем безсмислено, но излишно, защото на практика информация може да се осигури за съвсем различни допълнителни канали, възможности, лостове, инструменти, с които разполага вътрешна сигурност. Ако видяхте, нали, кои имат такъв достъп, имат достъп, примерно, има достъп включително ОДА на МВР, това са областните дирекции на МВР. НАП, Комисия за противодействие на корупцията. Тук ги има разписани всичките. Аз полицейските имах предвид. Имате предвид полицейските. Да, национална полиция има достъп и ГДБОП има достъп. Разузнаването също. Областните дирекции дори има. Така че
И служителите подписват, казвате, и на всичкото да, отгоре декларация. Да. Та исках да ви попитам какво може обаче да се промени и би било резонно по отношение на вътрешната сигурност. Това, което го коментирахме за контрола, нали, под кого се кой ги контролира, нали, аз бих... Но то целият ни модел е политически. Нали, и ние говорим в момента и за службите, като възникна да, въпроси. Да, да. Той е такъв, нали, вие сменяте ръководството, за да не ви сготвят. Да не ви се... Тоест, модела, който следваме тук 30 колко и 4 години, да кажем, е такъв. Вие се опитвате да слагате някакви хора, които са ви лоялни и които така ви гарантират за известен период отсъствие на проблем. Скандали, да кажем. Да, така че това е, за съжаление, модела. Нали... разбира се, сега все пак не бива да сме толкова песимисти, защото, да кажем, профсъюзите ви казаха, така. Ако си спомняте при една наша дискусия за... Да, във вашето предаване беше за корупцията в гранична полиция покрай емигрантския натиск. Да. И тяхната теза беше, че в момента заплатите на гранична полиция са значително по-високи от това, което имахме при предишната криза 2013-2015, да кажем. И аз си мисля, че са прави, нали, в някакво отношение. Между другото, като попитах, като започвате да питате, нали, горе-долу и каналджиите, и полицаите ще ви кажат, нали, не е като 2015 със сигурност. И между другото, този аргумент за високите заплати сме го тествали. Имахме такова съвместен проект, в който питахме различни служби, гранични служби. И е тогава, 2015 година, това, което направи впечатление, въпросът беше при каква заплата няма да взимате подкупи. Буквално горе-долу. И отговорът много интересен. И беше питан Гърция, България, Румъния, Балтийските, да. Такова. Значи това, което направи впечатление тогава, че ние бяхме номер едно по отношение на разликите между заплата, която искаме, и заплата, която се получава. Тогава, между другото, заплатата, стартовата заплата на граничен полицей беше около 600 лева. И най-малки бяха, между другото, разликите в тези балтийски страни, като Естония. Действително, нали, тази ножица беше проблем. Според мен сега тя се позатвори малко. Разбира се, не само парите решават проблема, примерно най-вече как ги контролирате. Едно от нещата, които сега ще ви кажат полицаите, е, че в момента има много ротации, много допълнително командировани на границата полицаи. И това, което се случва, че понеже не се познават, се пазят. Така че имате различни механизми и, нали... Това, което се случва, да, е позитивно. Но това, което като не е изцяло негативно, нали, не бива. Разбрах, да. Си обясняваме, че всичко е безсмислено. Благодаря ви много, господин Безлов, за този разговор. Ще видим как ще протече. Връщам темата отново в началото и общественото дебата, обсъждане. Да. Кой какво ще каже, защото тогава човек ще разбере какво разбират тези хора, които предлагат. Така е, така е, много сте прав тук. Благодаря ви, господин Безлов. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми от днешния ден. Нагледаме и слушаме сега.